Здравейте, приятели! Аз съм си писал с победителя от гивауея на бялото BMW, което е 700 коня. И хора, сега ще му го продам. Сега ще му продам колата, като влезна в кар паркинг, ще се върна. Ето, хора, сега ще теглим победителя. Аз съм го изтеглил. Съжалявам, обърках се. Сега влизаме с победителя от гивауея. Ще има и по-хубав на Golf 2. 925 коня. Той ще бъде след това видео. Ами, няма да е само един гивауей. За деня ще направя два гивауея. Един за момичета и един за момчета. За момчетата Golf 2 925 коня, а за момичетата Dodge Challenger 1320 коня, хора. Това ще бъдат. За момичетата нека бъдат по-бързи коли, защото не знаят как се играе. Имаме един човек, който много иска да спечели Toyota Supra. Много иска да я спечели. Който много иска да спечели Toyota Supra. Затова може да направим някой giveaway на Toyota Supra с дизайн на Пол Уокър, хора. Не само един човек. Ето, снимаме с парола. Влизаме с парола, хора. Не знам, нещо не ми зачита паролата, но не зачита паролата. Дали така ще влезна? Ето зачита паролата. Влизаме с парола. И това, ето хора, отивам към продавалника. Време е за купуване. Мога и налично да му я продам, но нека си бъдем по стария си начин. Ето, той дойде. Ето, хора. Той има един Challenger. Подарък от мен отново. Ето, пуснахме BMW-то. Ето, хора, сега ще бъде купена. Хайде де, какво стана? Съжалявам, хора. Бъгна минета. Това и се бъгна. Чакаме го, ето го. Ето, хора. Това ще бъде за днес. Ще кача ново видео с мъжкия и женския giveaway. Ако искате, пишете в коментарите участвам и може да се падна вие. Не се знае. От мен, чао!